Здравейте! Аз съм Любомира Любенова, управител на Медиастарт, агенция за комуникация, промоция и реклама. А вие сте с нашия видеоблог. Днес ще си поговорим за рекламата от уста на уста. Разхождам се аз в парка и чувам, че две дами си говорят за козметика и си препоръчват една на друга. Излизам от метрото и преди това в метрото чух, че две дами си говорят за списание и едната каза на другата: аз трябва да започна да си го купувам пак. Мислите ли, че рекламата от уста на уста е наистина един от най-ефективните методи да привличате нови клиенти? А представете си, ако в момента вие имате един доволен клиент, който споделя с 200, с 500 души, с 1000, с 2000, как ви звучи това? Имам една новина за вас. Социалните мрежи са именно рекламата в 21 век, рекламата тип от уста на уста. И сега пригответе се за нещо много шокиращо. И новината е, че социалните медии не са нищо ново. Какво представляват те? Там е мястото, където хората изразяват много обичайното си поведение да споделят. Споделят за продукти, за услуги, доволни, недоволни. Как ви звучи това? LinkedIn, Twitter, Facebook. Това са едни места, които представляват едни огромни дворове, пълни с безброй хора, между които ежесекундно протичат безброй разговори. Бихте ли искали да сте в устите на тези хора? А защо не сте в социалните мрежи тогава? И това е наистина въпросът. Нещата, както се случват в живота, така се случват и в социалните мрежи. Само че много е важно наистина да имате една стройна стратегия за комуникации, чрез която да присъствате там, чрез която да говорите за вас, за вашите продукти, за вашите услуги, за ползите и също, разбира се, да донасяте много полезно съдържание на вашите потенциални клиенти, за да говорят за вас, да ви търсят. Как ви звучи всичко това? На мен ми звучи много реализируемо. Така че социалните мрежи наистина са рекламата тип от уста на уста в 21 век. Ние продължаваме с нашите интересни теми в блога ни, така че следете YouTube канала, абонирайте се за нас, ще ви очакваме там.